неуморните пчели. И я да ги видим къде са. Общо взето навсякъде. Само ето няма една в близък план. Да. И справо са тук. Толкова хубаво място. Просто моля, извинете за клатенето на камерата. Хоп! Село Розово. Момент да зумим. Ето, първите къщи на село Розово продължава да капе пътя. Ето колата, там съм се запътил и аз. Цепя направо и след това зад хълма. Път някъде. Вадя камерата. Просто пейзажа заслужава огромно внимание. Ето. Вижте каква красота. Не знам точно колко зумва и колко от далечината е скрита в облаци, но можете лека ли представа да си направите за това какво става около мен. Пролетта е в пълна сила. Е ли чудесно? Секунди да чуем птичките. Наистина птичките и пчелишките. Куковиците пеят. Пчелите бръмчат. Ура! Ех, че хубав ден за туризъм. Край. Над мен черешовите градини. Пространство, по което върха. Брацигово. И продължавам. И просто не мога да се сдържа да ви покажа на какво място се намирам. Ето далечината. Огняново. Хълма с кулата. Това, както виждате, телевизионната кула. Не съм успял да ви обясня. Точно зад него Огняново. Много не съм се научил да фокусирам ли. Нормално. Чудесно. И имаме панорама. Момент само. Започвам да фокусирам. Това на максимален зум е село Жребичко. Брацигово, гората, циганската махала, голите склонове и общо взето цялата панорама. Не знам каква голяма скорост трябва да се движа. И сега съм по този път. Право напред. Няма и 5 минути. По-точно някъде след 3 отново ви атакувам с камерата. За да видите по какви места ходя. Център. Село Розово. Чува се един петел. Максимален зум.
май не трябваше да пребирам камерата. Това установих. След поне 5 пъти вадене и изваждане. Какво да ви кажа, драги зрители? Не може да не остане с възхищение към всичко това, което те обгражда. Село Розово, малко по-стабилна снимка, да. Балкана и стария римски път, по който аз съм тръгнал. Да. Надявам се да хвана всичко и същевременно и да вървя. Не много бързо, естествено, но все пак трябва да не остана на едно място, за да не сме свари бурята. Запозная с пътеката и Римския мост. Ето. В цялата му грандиозност.